Така, хора, аз съм Monster Dash. Днес ще играем Wall Street. Днес си изтегли. Гледах снимките, много е готина. Да започнем. Тя е бог за наше. За наше много е готина. Ето ме мен сега ето. Това е съдята, а не съм аз, да знаете. Това е съдята. Ето ме и мен. Какво бе? Ще привя, чудя. Ще привя. Искаш дуел? Ще видиш как ще сцепа на дуела. Аз нося световния колан. Ела ми бе, искаш да се пък къде сега се качваше? Не, така си има кола. Ари, не знам как се слага. Как си го слагам на рам. Как? Не. Я да видим така. Не. Как да си го сложа, бе? А, така. Ари да се качва. Ари, взимам колана. Ари, колана ще ми остане тук до теб. Ето, да се качваш. Ари, тръгни се. Почваме боя. Арби, муквай да привя. Муквай да те привя. Муквай. О, много си силен. О, май. О, мъгъ, сега си мъртъв. Давай, бе. Но. Искаш ли да ти дам едно, бе? Искаш ли, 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 бе? Искаш ли да ти дам едно, бе? Искаш ли, бе? Световен. О, май гад. Това съдия много добър. Искаш ли, бе? Искаш ли, бе? Искаш ли, бе? Охо, какво правиш, бе? Не е право да излизаш от ринга. О май гад, то ме изкара от ринга. Да, не е право за теб, за мен не. Му, ха. Какво правиш, бе? Влизай в ринга. Ари, влизай. Ари, влизай, ви. Ари, ви, влизай. Ари, мри, бе. По-добре да изчезвам. Махай се! О, как малушки. Охо, направих му лицете в кръв. Мри, бе. Не искам да те има в този свят. Разбрали, бе, не искам да те има. Аре, ставай. Аре, чули, ставай. Друг ще ни бъде съдята. Аз съм световния шампион. Видяхте ли как си нося колана? Пребори го! Му, ха. Само как тънах и го буднах. Пади долу, бе. Готина игра, Охо. Ела ми, бе. Майко, не е позволено да взимаш, бе. Искаш ли аз да го взема, а? Искаш ли? Искаш ли да те натупам с него, а? Е. Искаш ли, бе? Кажи ми, бе, отговори ми, бе. Аре, отговори ми, бе. Мързеливец такъв. Не ставай! Бега е така. Сам мога да го прибя. Аре, бега от ринга.
Много е гуд тази игра, а? И да знаете, пишете в коментарите дали ви е харесала или не. Пишете и игри с бой. Снимката е на един ринг. Не е платена, да знаете. Мри, бе, почти го убих. Мри, мри. Не ставай. Да знаете, не е платена, можете да си я изтеглите. И е онлайн, да знаете, можем да играем и да се цепим. Мри, бе, мри, бе. Ебе. Световен бред. Гледайте на него живота такова в страни, гледай пък те пък моя. По-силен съм от него. Мри. Айде взимаш бе. Мри, бе! Бутна го от ринга. Я да прескачам. Аре, лами, бе. Ох, как ма запори. О, взимаш ваза, а? Взимаш, не е позволено да се взима. Мри. Ес, убих го! Аре, бе, ти кога ще мриш? Аре, мри, бе, не е ли ти времето? Много си стар, бе, аре. Гледай, то няма ли да мри? Гледай, ти му живота колко е малко. Няма ли да мри? Мри, бе. Да скачам обратно. Аре, мри, бе. Аз го победих. Гледай, то няма ли е време да мри, бе? Не е ли му времето да мри? Правда. С ваза ли ще ме удреш? С ваза ли, бе? С ваза ли ще ме удреш, бе? С ваза ли, бе? Той е бил доста слаб. Превъртев го! Направи задна става. Биклита, бе. Биклита, бе. Биклита, бе. Биклита. Биклита. Кажи ми биклита. Задушавам го с вазата. Аре, пускай го, бе. Не смай. Аре, бе, пускай го. Не смай. Аре, бе! Къде са? Ето. Какво си ме наточил, бе? Ще прибя. Купата е моя. Купата е моя, я лягай. Купата е моя, е! Купата е моя, е! Няма ли да кажеш скоро? Да знаете, сега си изтеглих играта, затова не знам как много се играе, но... Ти пак ли ще прескачаш, бе? Какво ми довлече ти, бе? Какво, бе? На моя ринг не искам да има нещо. На мен ли, бе? Лайм, бе. На моя ринг не искам да има неща грозни от тебе довлечени. Какво ми сочиш, бе? Лайм, бе. И аз мога така, бе. И аз мога така, бе. И аз мога така. И аз мога така, бе. О май гад! Ти на мен ли, бе? Аз го скънах. Купата е за мен, Охо, и маса ли ми довличаш тука, бе? Я падай! Охо, качи са. И аз мога, нали знаеш?
Ма не знам от кое копче, ако знаех, вече да съм те разбил. Мри. Ще взема масата и ще те отправя. Я бегай, бе, това няма как да ме биеш. Кашона ли ще ме бие? О, две неща наведнъж, я бегай. Искам да си изгъна кашончето. Вече не ми го пипай. Искам да взема купата. Рано, умник. Аз съм. Умник съм. Гледайте нещо, гледайте. Умник съм. Я падай доле. Ари. Купата си е моя, не е твой. Искам да се бия с друг, не с тебе. Ти вече няма ли да мриш? Ого! Как ме налага? Искаш да бой, а? Искаш бой? Разведри се, окей. Искаш бой, значи. Ок, имаш си го. Къде отиваш, бе? Бе, къде отиваш? Що не мога да се бия? Ари, какво правиш, бе? Що не мога да се бия? Нищо ми е бъкнало. Омага. Ето, правиш. Омага. Чай, че някой ми звъни. Що не мога да се бия? Що не мога да се бия? Стига си ми приказвал, бе. Що не мога да се бия? Друг път. Пасет марилица, бе. Какво ма прави? Хора, ако ви е харесал клипа, дайте едно палче нагоре, абонирайте се, пишете в коментарите, очаквайте и втора част и чао от мен.